Марианка, вече си в Джоджи тест. Ще мъча с още въпроси. Давай. Не са страшни, не се притеснявай. Започваме с първия. Как се представиш пред хората? Приятно ми е Мариана. Само това. Ами, когато съм извън София, казвам Мариана от София, за да ги дразня. А знаеш как се представят на времето? Гълъбова, правех пауза, поетеса. А, всички, добре. Една, но не станах поетеса, както и да е. Прясно изцеден сок или вино? Вино. Добре, това ми харесва. Рок или блуз? О, тук много ме мъчиш. И рок, и блуз. Зависи, викаш от часа. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа с салата? Голяма. Салата. Коя храна не бяла никога? И въобще има ли такава храна? Стриди. Да, физиономията ти е кръстно изглежда. Да. Да. Спорт или на дивана пред телевизора? На дивана пред телевизора. Роман или филм? Филм. Късмет или много работа? Много работа. Лидер или последовател? О, относително. Ти какво искаш? В смисъл, как се чувстваш? Повече лидер или... Аз искам да съм последовател, но ми се налага да съм лидер. Това беше малко добро. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? Също, промяна, задължително. Да, при тебе живота ти го показва. Той и природата се променя непрекъснато, така че не виждам, що хората трябва да не следваме този ритъм. Така, любима част от денонощието? Нощта. Бихте ли живели с Веско на Марс? Или там, ако не, Веско с любим човек? Ако няма хора, с най-голямо удоволствие. Скоро си говорихме с Теди Москов и му казахме, че искаме да отидем някъде на почивка, където няма хора. И той с прословутото си чувство за хумор каза ми, отидете в сфомато. Ужасно. Ужасна смешка, но готина. Така че, ако няма хора, да. Да. А какво ще направиш, ако намериш слон в фризера? Не мога. Аз, примерно, нямам. Така, че... Не мога да намеря слон във фризера. Това не е възможно. А можеш ли да плачеш под вода? Ами да, защо? Навсякъде мога да плача. Аз съм си ревлива. И трябва да ти кажа, че с годините все повече го развивам този талант. И последния ми въпрос е от Джуджи Тест. Ако срещнеш златната рибка, кои са трите желания, които ще й отправиш да ти сбъдне? О, Боже, виж колко хубав въпрос. Да ми докара 4 детегледачки. Защо 4? Четвърта за кого е? За Веско? За да се справят... Не. За да се справят с Кати и четирте. Да движат дома, едната да разхожда бруто. Така имаме доста неща вкъщи. И второто е да получа един месец романтична почивка с Веси някъде на тишина и на спокойствие. И третото желание е да ни даде поне още 50-70 години да бъдем заедно, за да можем да се обичаме и да правим някакви хубави неща. Еми, прекрасно. Издържа теста. Така ли? Да, издържа го, така че ще ти кажа чао с голямо удоволствие. Иначе щях да те подложа на мъчение и с кучето Джуджу, не знам дали знаеш, че... Какво прави той? Ми хапе гигосите, които не издържа добре. Тест. Много е хубаво. Марианка, много ти благодаря наистина за този откровен и много приятен разговор, който имахме много днес. Много благодаря за поканата. Ще ви очаквам пак. Трябваше да дойдете двамата с Веси, така че... Другия път ще дойде той. Айде, стига все заедно. Добре, и ти го каза. Добре, на сцената си бъдете заедно. На сцената. Да. Ние ще дойдем да гледаме от дървени, а ти заповядай на виновни. Като ще му смените заглавието каза, така че... Да, ще има, може би, виновни ли? Добре. За да има една питанка в този да живот. Но. Благодаря ти, Марианка, наистина успех във всичко и ти пожелавам трите ти желания към златната рибка да ти се случат. Дай Боже. Най-бързо. Благодаря, мило. Чао. Чао.